Наричат го човека рентген, но всъщност това е само една част от феноменалните способности на Григорий Петрович Гробовой, екстрасенс от Русия. Диагностицира състоянието на различни технически съоръжения, за да предотвратява катастрофи. Поставя диагнози на хора и след това успешно ги лекува. Намира изчезнали хора, предсказва падане и покачване на борсовите валутни курсове, пътува във времето и променя съдби. Във всичко, което прави, Гробовой търси научно обяснение, подавайки богат материал на учените в Узбекистан и Русия. Резултатите му се наблюдават и от Организацията на Обединените нации. Сам за себе си казва, че е прагматик, затова всяка част от работата си старателно документира. Отиде за разговор при Ванга, както се ходи при уважаван колега. Тя го прие и разговаряха повече от час и половина. Григорий Гробовой не крие нищо от своите действия и знания. Това той демонстрира и с жеста си да бъде разрешено на журналистите да присъстват на срещата. Колко жени ще се забрали? Я не могу. Сейчас очень много угроз, катастроф ядерные и другие катастрофы. Я занимаюсь тем, что стараюсь, можно перевести, что стараюсь не допустить этого. И меня интересует вопрос, смогу ли я спасти мир от катастрофы ядерной и спасти людей. Ты знаешь, хорошо опасный. Я куда там царь рад служу-то, а каждый отгули на то. А где? Я думаю, все должны объединиться, чтобы спасти мир. Колко жени тук? Айде, дете! Съм други! Как се забравя? Добре! Той човек има дарба. Има да познава. Забори си за всичко. А за времето... А за времето кажи. За бъдещето. Кажи времето. Узнаете вы... Да на нас на царь род. Я думаю, что сейчас нет тех сил, которые способны уничтожить людей или нет. Да, требуйте. Ни из Царьграда, ни откуда другие не смогут прийти, чтобы уничтожить людей. Да ти жаль могу. Я хочу знать, с вашей точки зрения, буду ли я правителем, чтобы спасать людей? Сапе. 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 Отри Библията. 13 глава ще пише. Отри Библията, да. Чтобы не дать умереть людям. Ти всичко правиш и ще правиш. И да лекуваш и всичко правиш. Само се моли на Бога, да не дойде царь род. Я понимаю ваше опасение. Меня интересует, смогу ли я сделать так, чтобы люди не умирали? Не може. Чтобы не умирали просто. Сите са земни. За да не умират. Сите са земни. Ти днес ясно те другите други. Кажете умрат, ама с живота си. Да не да са се. Но без живота и да тревога. Това е. Той много знае. Много има. Много лекува. Много прави. Много можеш да сделать. Не може. Не може да спаси човечеството. А чтобы те, кто уже умер, восстанавливались, то, что сказал Иисус, это можно сделать? Кога? Где-то к 2000 году. Около 2000-та година. 2000 година. Дали че възкреснат, дали не отидем при него. Дали ще има. Не. Едната година казва дали те ще възкръснат или ние ще идем пред Ние възкръснат, може би сме к ним идем. Нека татко на той фити го взе. Нека татко му. Отец. Мой отец скончался в 85-м году. Починал в 85-та година. Оди починал. Защо починал? У него были, значит, болезнь легких бронхов.
Из-за болезни легких крови. Ты умрел. Врачи так сказали. Ты умрел. У меня есть цель восстановить. Умрел ты, говоришь? Да. Господи, Господи. Моревица, люди, море. Сите связани, сите связани. Кажи мо. Сите связани. Като дойде ден, да каже Христос, да дойде втори път на земята, да види кой жив, кой умрел. Он само може. Но нема да дойде той тук. Я исследую эту версию, Ляля Ивановна. Мне эта версия интересна, потому что она нужна людям, надо понять, как это делать. Хотя бы люди должны избавиться от тяжелых болезней. И поэтому те люди, которые верили в Иисуса, они должны понимать, что такое, к чему их призывал Иисус в современное время. И я думаю, что здесь надо всем объединиться, чтобы понять, что хотел сказать Иисус. И вот ради этого я и говорю о восстановлении не как о факте, а о том, что это нужно изучать. А он прираждането. За природе. У човеку майка. И за такова не може умрел, аз за природа. Може да умрел, душата не умира. Може да се природе и да живее. А така като ти човек, да стане няма да стане. Сите свезени. Той не толкова пречутел, що му се кръста държа всяко ще дойде. Всяко дойде. Дедо не дойде цари род. А това ми кажи. Нет, дело к ней придет. Я понимаю, да. Но дело в том, что сейчас очень много верующих людей, которые верили в воскресение. Им нужно дать ответ. Галя Ивановна. Они просят ответа, да. И знание этого объединит религии, позволит людям объединиться так, чтобы потом не разрушать землю, не убивать самих себя. Я думаю, что изучать нужно до 2000 года очень быстро. А потому что сейчас... Не скоро дойдете години. Скоро са. Я думаю, до 2010 года надо решить все вопросы бесконфликтной жизни на земле. Потому что сейчас то, что говорил Иисус тогда, когда была возможность и не было ядерного оружия, сейчас ядерное оружие есть, и чтобы реально спасти людей, надо что-то делать для Ливана. И я знаю, что вы построили церковь, это является символом объединения верующих и символом того, что вы, человек, видящий все, значит, смогли эти понятия совместить. Это очень, я считаю, сильное для человечества, и это должно распространиться на другие области, где нужно решать конфликты. И зато и трябва да се стремим към мирното. Ако някой дойде войни, Та война, сейчас может произойти. Чтобы она не пришла, я вот делаю сейчас все возможное, вы делаете все возможное. Я думаю, каждый должен делать все возможное на своем месте, чтобы войн не было. е права ти. Права ти дите. Че доброто, че всеки прави, че Прави доброто доброто. владее сега света. Я думаю, Иван, надо так... Каждый делает, чтобы добро владело миром. Да, в каждом человеке это есть, да. И поэтому, я думаю, надо как-то людей способность увеличивать. Вот я занимаюсь тем, что я рассказываю на конкретных примерах. Например, излечение рака 4-й стадии. Я показываю, как это делать. Хочу это людям передать. Рак. Рак лечишь? То, что говорят... Рак не лікуєш. То, что говорят медики, они снимают диагноз, да, после моего лечения. Я диагностирую технику самолета, чтобы не было катастроф, я спасаю людей, хочу это передать другим людям. Вот таким образом, путем того, чтобы преподнести знания, я хочу, чтобы люди возвысились и спаслись на местах. Войната ние трябва да се молиме на небето, да не допускат. А тук народа не може да слуша. Чтобы не было войны, мы должны молиться. Народа не слуша. Тепат се, крадат се, гонят се. Всичко правят. Чтобы народ слушался, надо показать, как не убивать. Что есть пути решения, что нет катастрофы, что можно избежать
рака, что можно избежать, в принципе, всего, что уничтожает людей. То есть людей убивать не надо даже из логики. Вот это вот я хочу показать своей практикой, поэтому я делаю это на практике. Я молюсь Богу, но я вынужден это показывать в реальной жизни. Просто приказать людям не удастся, они должны увидеть, реально почувствовать и потом только принять. И я против того, чтобы человек умирал. Я хочу, чтобы вы очень долго жили. И я хочу, чтобы вы жили очень долго, как символ человека, который объединил. Может, если кто живет, а мы определенно колко си жив, сите сме земни. Но, может быть, они и живут, но определенно сколько должны жить. Все мы земные. Сите сме земни. А като дойде втори път Христос на земята, тогава ти каже, станете мъртви и ти за възкресение и ни за ада. Няма да го виждам. Да, точно това казвам. Нали, за може да се направи да направим това. Всички да излезат. Ако иска снимка да се направи, ще направят и после насаме да се остане, да се поговорят, защото това е разговор. Добре. Много по-интимен така. Той би искал да знае какъв е бил в предишните си животи по индуистката теория. Какъв е бил? Бил е Амалин. Амалин е бил, работила тежка работа. Работила и природен е. И той е природен. Родил се. И природен. Да, природното. Са втора природна за него няма да има. Стига децата снимки. Добре, аз предлагам другите не. Ама нищо. Нека да бъде така, да може той да си остане насаме да си проведе разговор. Друг. Нека да за този журналист да това. Ама отидете журналиста, бе. Ти са зарвали да се душа с него. Около 40 минути бе онази част от срещата, в която Леля Ванка посъветва Грабовой да не приема покани за работа в чужбина, а да работи в Русия. И само след 20 години, когато постигне целта си, може да разпространява знанията си извън страната. Жена, а не се досъна. Нека дойде някой, ще чека 3 дена малка. Ще стана на студеното. Да видим да ще иде. Да му кажем как се гледа. Да, за да му покаже как се гледа. Той не е с теб. Дайте за хартия. Имам дете. Дай. Той ще ги ръкати го даде. Аз спа на него. Отдека се малко. От София. Я понимаю, что речь. Голямо дете. Не, малка, 2 години. Емо голямо. Изгледано. Не може да оде. Главичката така държа. Ръчичката. Сърката има ли проблем? Не. Главата? Главата липни възи разсейки от болезни. Яйди. На ръката? Яйди ръката. Яй главата така. Ръчичката. На краката има ли между краката? Я жезите. Жезите? Жлезите, да. Да, жезите. Липни. Нека живееш ти. В София, Люлин. Люлин живе. Доктората шака. Какво казаха доктор? Докторите е рак, тумор, локация с тенца с разсейки. Детето е родено така. Той е родено в Съзаведиш. Родено е. Не ти е първо детенце. Първото почина. Яко второто. Второто не е добре. Ти от тук иди детето, че отидеш в Исул. Исус ще ти каже, че правиш 20 дена, пак ти ми се омладеш. А детето ти е болно. Имаш дете, нямаш дете. Да знаеш. Ще отидете в Исул, нали? Но детето е много зле, имате дете, но всъщност нямате. Надо ще геро, това дете пак ти отидеш. Ну, Леля Ванга, надо же людей спасти, надо уметь думать о том, как предотвратить тяжелые случаи. Надо думать об этом. Как це дурце?
тези случаи? Така че като дойде, Может быть, положить... като се родил детето, само се родило. С това се народило, то се зародише. Лисиците излеки навънка, по главата малкия мозък. То всичко Къде те оперират, че не може. Ляля Ольга, может Тук быть, не е положить... кухината около мозък. Может быть, положить траву зверобоек и его затруку на 5 дней. Чумре! Затылку. Разбери! Нищо тук. Шуткам те, Леон. Не е за шуткам те, Леон. След 20 се обадете пак. Айде се 20 дена, Тук да не се мъчите. обуди ми се, След 20 дни ще се обадите. айде да дойдеш. Тръгвайте. Сега отиваме в Исул. Да, Исул Исул, да да. са. Айде Исул. Само Исул да види. Я гледане, я така. Скажите, что, значит, в случае, Не, когда большой объем легкого И и вики да. За един от случаите в практиката на Грабабой свидетелства Ксаврели Марина Рубеновна от Грузия. В белите дробове на съпруга е имало рак 4-ти стадий с метастази. След лечението на Грабабой всички тъкани са възстановени. Рак няма. Значи лечението на рака е възможно, Лелю Ванги? Това е Бог. Това е Бог. Ето той като повярва и ти каже, има Бог. А ти ще забрали тук, че седнем, че можем Бога, да дойде мир да няма къвга. Да само Русия държи. Только русские граждане. Русия държи ти. Нет, не было войны. Спасибо, Ляля Ольга. Аз отива я. Благодаря ли Че толкова ще ти говорите, Руснаго не дойдете. Така Руснаго, така Руснаго. Но самое главное, если вы говорите, что я всего достигну, я очень рад, и я буду этому верить. Ти кажа Кантарион. Кантарион се дава, кой има кърмо. А тук не е кърмо. Толкова рак е. Да дается. Ти трябва да слушате онка. Тук шрака, шрак. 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 Няма вече шкрам. Да, основното вие го чухте отдела, това, което не го чух е тук журналистите, ако трябва да го чуете, те не беше разговор да не го чуят, че докато човек не страда, докато мине през страданието, той няма да разбере каква е ползата от Божията дарба на другия, да го избави от това страдание. Защото човек може да благодари за нещо само тогава, когато бъде освободен от мъката и от страданието. Да. Дойде ли чудотворно? Дойде ли Да се чудотворно? сбогуваме вече, така че... Тука. Леля Ванги, тая е свещ от Божий гроб. От Божий гроб. Тя запален. Ще я запалим. Да, тази вода е от източника на Мария. Това от... Да. Тя запален, тя е изпръскана. Да, и цветето. Леля Ванги и хубавото. Айде, дойде. Айде, дойде. Излязохме от Леля Ванга силно впечатлени от разговора.